Буйстващ индиец. Приземи самолет в София вместо в Делхи. Принудително. Искал да нахлуе в пилотската кабина. Нападнал и екипажа. Тероризъм ли е това и какво наказание го грози? Започваме. Коронавирусът настъпва отново. Променят се и симптомите. Хремата вече е сред тях. А малко под една четвърт от ново заболелите от COVID са деца и младежи. Вече го виждам и в детски градини, детски ясли и в училища. Не го кара тежко, слава Богу, все още децата, но имат вече клинична картина. Рекорд по опаднали в съда глоби за неносене на маски и държи Русе. Няма да е по тези простата причина. Лекар да ти казва не носи, а пък полицай е на сила да ма кара да нося. Защо актовете не издържат в съда? Заради пандемията пътуваме в Европейския съюз, дори с шофьорски книжки си стекал срок. А от това лято всеки български автомобил ще се движи с стикер с граден чип. Защо? Историческа среща на папа Франциск в дома на висшия религиозен лидер на шиитите в иракския град Наджаф. Днес се месопусна задушница, ден за почет на мъртвите в последната седмица преди началото на големия Великденски пост. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. Ръст на заразените с COVID-19 през последните 24 часа. За пръв път за тази година имаме над 3000 случая. Положителните проби са почти 18%. Има промяна и в начина, по който се разпространява вирусът. 20% от новите случаи са на деца и на младежи до 19 години, при това с изявени симптоми. Следващите 2 до 3 седмици са последният връх, който трябва да преминем според главния държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Ще бъдат ли наложени нови мерки на национално ниво? Майя Димитрова работи по темата. Вече сме в третата вълна. 4 дни след като минахме границата от 2000 случая, достигнахме 3. При втората вълна ни беше нужно двойно повече време, цели 8 дни, за да я надскочим. Така само 2 дни след въвеждането на локалния подход при овладяване на епидемията, може ли да се наложи отново да се премине към общи мерки за цялата страна? Нямайте съмнение, че ако ние видим, че това е единствения възможен вариант, няма да го предложим. Ще го предложим и то е вероятно да стане, защото виждам къде върват нещата. Британският вариант, който се предава по-лесно, е причината за бързото нарастване на случаите, според здравния инспектор. Заради мутациите във вируса, вече се наблюдава отчетлива промяна във възрастта на заразените. Децата все по-често са не само носители, но и проявяват симптоми. 20% от новите случаи са под 19 години. Вече го виждаме и в детски градини, в детски ясли и в училища. Не го кара тежко, слава Богу, все още децата, но имат вече клинична картина. Има промяна и в началните симптоми, които предизвиква вируса. Октомври, ноември, декември, ако някой ми кажеше, че има хрема, веднага му казвам, това не е COVID. Сега вече не е така. Напротив, почва като една типична хрема, запушено нос, гърло, кашлица, дразнене, което е доста различно от първоначалната картина. Все още не е готов анализът колко от вариантите на вируса се срещат у нас. В областите с най-висока заболеваемост постепенно спира плановият прием в болница. Днес това се случи в Шумен, а в понеделник ще стане факт в столицата. Знам колко боде в очите факта, че ограничаваме дейност в болници, пък работят заведенията. Нека да ви кажа, че вълната в Кюстендил започна при затворни заведения. В Кюстендил ситуацията продължава да е тревожна. Заради твърде големия брой заразени ученици, училището в село Ръждавица ще премине на дистанционно обучение. Местният областен щаб за сега не предвижда затягане на мерките, а от 8 март отпада задължителното носене на маски на открито в областта. Взето е решение директорите на болниците сами да решават дали да се спират плановите операции. COVID-отделенията постепенно се запълват.
Динамиката е много голяма. Приемат се между 10 до 12 души среднодневно. Във Враца заразените наближават 500 на 100 хиляди. В Монтана днес имаше отворен зелен коридор. Три имунизационни пункта в три болници разполагаха общо с 80 ваксини. И сега малко статистика. Заразените за последното денонощие са 3004 души. За първи път имаме над 3000 за ден от 12 декември миналата година. Най-високият брой нови случаи, постиган за ден до сега от началото на епидемията, е 4828 души на 18 декември миналата година. За тази година до днес денят с най-много случаи беше 2 март с 2588 новозаразени тогава. Много вероятно е през следващите 3 седмици да надминем рекорда на хоспитализираните от средата на декември 7244 души. Нужда от болнично лечение днес имат 5463, а тепърва се очаква и ръст на заразените. На този фон как върви вакцинирането? Вчера са поставени повече от 15 000 дози. Така, общият брой поставени дози в България достигна почти 285 000. А тези, които са получили и втора доза, са почти 50 000 души вече. И сега за една извънредна ситуация във въздуха. Самолет на френските авиолинии кацна принудително на летище София заради буйстващ на борда индийски гражданин, който се опитвал да нахлуе и в пилотската кабина. Инцидентът е от вчера, но беше оповестен днес от българските власти. Агресивният пътник е арестуван, вече обвинен от Софийската градска прокуратура. От Тихомир Игнатов сега очакваме да научим подробности за случая. Добър вечер. Знаем ли какво е предизвикало този мъж и какво наказание го очаква за това, което е извършил? Добър вечер. Самолетът е пътувал от Париж за Делхи. Българските власти определиха ситуацията като изключително сериозна, тъй като е имало пряка опасност за пътниците. Това е наложило и аварийно кацане на летище София. Разследването не изключва и терористични мотиви. Пред полицията индиецът не е могъл да обясни постъпката си. Направени са тестове за алкохол и наркотици. Резултатите обаче все още не са ясни. Не е ясно дали буйстващия пътник има криминално досие. Това също е обект на проверка. От прокуратурата заявиха, че освен назначените експертизи, повече яснота по случая ще дадат иззети аудио и видеозаписи от пилотската кабина. А иначе самолетът е излетял още с нощи от летище София. Подробности нека видим в следващия репортаж. Самолетът на авиокомпания Air France е изпълнявал полет от Париж за Делхи. Индийският гражданин е създавал проблеми още от самото начало на пътуването. Ситуацията обаче излязла извън контрол, когато мъжът направил опит да нахуе в пилотската кабина. Ударил е стюард, започнал е да блъска по пилотската кабина. Това е принудило командира на самолета да го приземи на нашето летище. Самото поведение на индийския гражданин е създало реална опасност самолета да падне при отварянето на вратата. Българските власти получават сигнал за аварийно кацане около 16:10 вчера. Екипажът е успял да удържи буйстващия пътник, а стюардът се е разминал с лека телесна повреда. Самолетът е кацнал около 17 часа на наша територия. Пътникът е отведен в помещението за задържане на лица в гранично полицейско управление София. До настоящият момент са разпитани свидетели. Лицето е привлечено в качеството на обвиняем, като му е осигурен преводач, служебен защитник и представители на индийското посолство. Повдигнато му обвинение, задържане за 72 часа. Индиецът е обвинен за застрашаване на въздухоплавателно средство в полет. За подобно престъпление се предвижда наказание от 5 до 10 години затвор. Разследването ще бъде проведено в България. Предстои да бъдат разпитани останалите пътници от полета. От гранична полиция не уточниха колко души е имало на борда. По първоначални данни не става въпрос за пиянски инцидент. Още изясняваме и мотивите му, и поведението му в конкретика. Не мога нито да потвърдя за терористичен акт, нито да отрича. Съдебни експертизи трябва да установят какво е психичното състояние на задържания мъж. При ареста му на летище София индиецът не е оказал съпротива. Не се държи много адекватно в място за задържане, но разговорите, които сме провеждали с него, водят до извод, че разбира за какво става въпрос. Много трудно говори. В общи линии няма разумно обяснение на това какво е направил. В понеделник съдът трябва да реши дали буйстващият пътник ще остане в ареста.
Вече ще можем да пътуваме зад граница и с изтекли шофьорски книжки, но става въпрос само за следващите месеци и само за държави членки на Европейския съюз. Това е защото се удължава валидността на шофьорските книжки заради COVID-пандемията. Така е по европейски регламент и важи за всички страни членки. Вижте. Ако решим да прекараме лятната си почивка, например в Гърция, и да шофираме до там кола, ще можем да минем през границата с изтекла шофьорска книжка. Европейският регламент позволява това. Регламента е приложим във всички европейски страни, така че следва тази възможност да може да се осъществи от гражданите. Но тук обръщам внимание, че само за членките на Европейския съюз, каквато и България. За тези, които не са членове на Европейския съюз, регламентът, разбира се, не се отнася. С 10 месеца ще бъде удължен срокът на валидност на шофьорските книжки, които са изтекли или предстои да изтекат в периода между 1 септември 2020 и 30 юни тази година. Тоест, ако на 30 юни изтече едно свидетелство от 2021 година, неговата валидност ще продължи до 30 април 2022 година. С 6 месеца пък се удължава валидността на книжките, чието срок вече е бил удължен веднъж през миналата година и е изтекал или ще изтече до 30 юни. От удължаването се възползват предимно хора, които избягват да излизат и да се редят пред гишетата по време на пандемията, разказват полицаи. Въпреки че валидността на шофьорските книжки е удължена, има много хора, които държат да ги подменят в срока, който е записан в техните документи. Вече го правя, имам предвид смяната, така че в рамките на срока, който имам, ще я сменя. Книжката ми е изтекла на 29 януари и в момента се възползвам. Сега ще подам документите за новата книжка. С европейския регламент са запознати пътните полицаи по места и те няма да глобяват заради изтекли шофьорски книжки, докато не изтече допълнително даденият срок. И още е важна информация за шофьорите. След по-малко от час, 21 часа, влизат в сила нови ограничителни мерки за влизане на територията на Румъния от България. Причината – страната ни заедно с още 51 държави попада в така наречената жълта зона, където заболеваемостта е достигнала границата от 250 на 100 000 души. Така че който има да пътува за Румъния, да гледа много внимателно. Задължително представяне на отрицателен PCR тест, направен до 72 часа преди пътуването, и 10-дневна карантина за всички, които влизат в Румъния, налагат властите в северната ни съседка от тази вечер. Ако няма направен PCR тест, карантината е за срок от 14 дни. Тя няма да важи само за тези, които планират престой в страната до 3 дни и представят отрицателен PCR тест. Без тест в Румъния могат да влязат вакцинираните с втора доза, преболедувалите през последните 90 дни, както и децата до 3 години. От Външно министерство съобщават, че транзитно преминаващите не са посочени сред изключенията. Затова днес през Дунав мост бързащите да използват прозореца до 21 часа не бяха малко. Да мина границата, че отиваме на работа в Холандия. Хората ще напълнят. Много румънци също бързаха да се приберат. Ние имахме късмет, защото днес беше последният ден от почивката ни. Имаме обаче приятели, които трябваше да стоят още 2-3 дни, но се наложи да си тръгнат по-рано, за да избегнат карантината, като се приберат. Идваме от Банско, именно заради тези нови изисквания се връщаме с един ден по-рано. Продължават да действат и ограниченията, които налагат PCR тест за влизане в България. И допълнение по темата. От гранична полиция не се изисква представяне на отрицателен PCR тест за транзитно преминаващите, но при условие, че напускат Румъния в рамките на 24 часа от влизането. Не се налагат PCR и за трансгранични работници, водачи на превозни средства, ангажирани с превоз на товари, учащи, студенти и деца на възраст до 3 години включително. Световната здравна организация на този етап не препоръчва издаване на така наречените вакцинационни паспорти, с които пътуващите доказват, че са имунизирани срещу коронавирус. В същото време представители на организацията не изключват в бъдеще да публикуват препоръки по съдържанието на подобни сертификати. Интересно дали ще бъдат използвани и на границите. Преди дни Еврокомисията обяви, че през март ще представи проект за единен вакцинационен документ за общността. 27-те се опитват да ускорят вакцинационната кампания. Световната здравна организация за сега не препоръчва вакцинационни паспорти заради очаквания, че имунният отговор на организма може да се окаже много по-сложен от установеното с индивидуално измерване на антитела. Европейският съюз ще призове Съединените щати да разрешат износа на ваксини на AstraZeneca, произведени на американска територия, съобщава Financial Times. 27-те искат Вашингтон да осигури безпрепятствени доставки на ключови съставки на ваксината, необходими за производството в Европа.
Германците днес разграбиха от търговските вериги първите антигенни тестове за домашно ползване на цена между 22 и 25 евро за пакет от 5 бройки. Тестът се прави с тампон в носа. Резултатът излиза след 15 минути. Търсих, но нищо не намерих. Германското правителство разчита на масови тестове за постепенно разхлабване на ограниченията на фона на засилващо се обществено недоволство и бавен темп на вакцинация. Франция ускорява вакцинационната си кампания. До края на двата почивни дни ще вакцинираме допълнително 50 000 души с Pfizer. Повече от 70 демонстрации срещу мерките заради пандемията са планирани в Австрия. Полицията е на бойна нога заради опасения от включване на крайно десни екстремисти, включително дошли от Германия. Властите вече забраниха някои прояви като голяма демонстрация, насрочена за утре след обяд в центъра на Виена. На нея се очакват 20 000 души. Шведската полиция разпръсна стотици противници на ограниченията, дошли в центъра на Стокхолм, въпреки действащата забрана за събиране на повече от 8 души. Миналия месец шведското правителство намали работното време на заведенията и допустимия брой клиенти в магазините в опит да спре трета вълна на пандемията. В нейното начало шведските власти разчитаха предимно на доброволни мерки. А у нас някои от глобените за неносене на маски възмутиха глобените и стигнаха до съда. Става въпрос за неносене на маски през в началото, пролета на миналата година, в началото на цялата криза. Оказва се, че Русинският съд е отменил най-много такива актове през пролета. При последното дело съдът осъди Русинската дирекция на МВР да плати 300 лева и съдебните разходи на русенка, която е била без маска на публично място. Защо обаче актовете не издържат в съда? Сега от Даниела Димитрова. Заповедта за носенето на маски през пролета на миналата година, вместо да ограничи заразата, предизвика лавина от съдебни дела, които натовариха държавния бюджет с стотици хиляди левове за разходи по същите тези дела. Юристите обясняват падането на глобите в съда по три причини. Първо, по това време забраната за маските не е обнародвана в Държавен вестник. Второ, според закона за здравето, държавата в условията на пандемия е длъжна да осигури на своите граждани средства, които трябва да бъдат безплатни. И трето, санкциите се отменят най-често, защото съда тълкува случаите като маловажни. В Русе с по 300 лева са глобени безработни, студенти, хора с увреждания, но вече на първа инстанция са спечелили делата. Стефан Бояджиев е астматик. Глобен е с 300 лева, че не носи маска, докато играе през април миналата година с сина си пред шадравана в центъра на Русе. Малкия и другото момиче се стресираха наистина, защото е все едно сме престъпници. Дойдоха се и изсипаха с трима полицаи, засилиха се разлики глупости. Стефан е в рекламния бизнес и може да плати глобата, но не го прави, а си търси правата в съда. Няма да я платя простата причина. Лекар да ти казва не носи, а пък полицая на сила да ме кара да нося. Анелия Радоева е глобена, докато пуши цигара на автобусна спирка. Наоколо имало само един човек. Дадоха ми да подпиша протокол и какво е. Не съм го чела. Дори не си разбрала защо те глобява. Да. Ими, защото аз не съм такъв човек да се разправям. Анелия обаче не може да плати глобата. Аз работя на 4 часа без 150 лева. Как мислите да съживее? Аз съм и сирак. Затова и помага правният консултант Георги Георгиев и печелят делото. Към този момент имаме извънредно положение и тогава всички тези предпазни средства би трябвало да бъдат подсигурени от държавата. Това вероятно ще бъде и един от аргументите ни при обжалването. Но ние мислим, че съдът постъпи изключително коректно, с което естествено потвърждава, че ние живеем в една правова законова държава. Русенският адвокат Елеонора Николова също е защитила в съда двама студенти от Бяла Слатина, които учат в Русенския университет. Били са сами през нощта близо до общежитията. Момчетата са имали маски в джобовете си, но така ли иначе са им направили акт. Тези две момчета не са контактували с никого, никого не са застрашили и съдът е приел, че двете деяния следва да бъдат квалифицирани като маловажен случай. Юристите съветват полицаите вместо да глобяват, първо да предупреждават хората, които са без маски. МВР обаче ще обжалва решенията в административния съд. От началото на пандемията инспекторите от РЗИ са наложили санкции за 8 000 лева на 26 русенци за неносене на маски.
Правителството ще отпусне 4 милиона и 267 хиляди лева от държавния бюджет като еднократна помощ за музикални творци на свободна практика. Техният бизнес е сред най-силно засегнатите от ограничителните мерки. Знаете, вчера над 580 творци изпратиха отворено писмо, в което призоваха за мерки за бедстващите хора на изкуството. Днес, след среща на премиера и финансовия министър с представители на бранша, е решено. Близо 1000 души ще получат по 4350 лева. Това се равнява на 5 минимални работни заплати и осигуровките към тях. Историческа среща. И впечатляващи кадри. От дома на великия аятолах Али Ас-Систани, който посрещна там днес папа Франциск. Посланието е за мирно съжителство и сътрудничеството между религиите. Франциск осъди екстремизма в името на религията и отправи послание за мир. Втория ден на Франциск в Ирак започна по една от тесните улици на Наджаф. В момента, в който папата прекрачи прага на религиозния водач на шиитите, доминираща религиозна общност в Ирак, в небето полетяха няколко бели гълъба, символ на мира. Срещата е продължила около 45 минути и една от редките публични изяви на Али Ас-Систани. Той уверил Франциск, че се грижи християните в страната да живеят в мир и да имат всички конституционни права, с които разполагат и другите религиозни общности. Главата на Римокатолическата църква е благодарил на Ас-Систани, че заедно шиитската общност е защитил най-слабите и преследваните, като по този начин е потвърдил съкралността на човешкия живот и значението на единството на иракския народ. Посланието на ключовата среща – мирно съжителство между различните вероисповедания в страна, разкъсвана от насилие на верска основа. Следващата спирка на папа Франциска беше в археологически комплекс край град Ур, родното място на пророка Авраам. На междурелигиозната среща присъстваха християни, шиити, сунити и язиди. Враждебността, екстремизмът и насилието не се раждат от религиозно сърце. Те са предателство за религията. Ние, вярващите, не можем да мълчим, когато тероризмът се прикрива с религия. Нека не позволяваме небесната светлина да бъде засенчена от облаците на омразата. Втория ден от посещението на папа Франциск приключи с литургия в катедралата Свети Йосиф в Багдад. Антиправителствените протести в Армения продължават. Стотици се включиха в шествие и митинг на опозицията в Ереван. Палатковият лагер пред сградата на парламента остава. Поредната политическа криза в Армения започна след края на военните действия в Нагорни Карабах. Подписаното мирно споразумение с Азербайджан беше разчетено като провал за премиера Никола Пашинян. Ситуацията ескалира в края на февруари, когато генералният щаб поиска оставката на Пашинян. Той определи случилото се като опит за преврат и уволни началника на щаба. По закон, президентът на Армения трябва да подпише указ за отстраняването му от поста. Шофьор избяга след тежка катастрофа в София. Инцидентът е станал по обед на кръстовище в столичния квартал Дружба. Лека кола е навлязла в насрещното движение и се ударила в микробус. Според очевидци, освен шофьора в колата е имало още 4 души, които също си избягали. Водачът на микробуса е откаран в болница с чупен крак. По-късно от МВР съобщиха, че избягалият шофьор е открит. На 28 години е, няма следи в кръвта му от алкохол или наркотици. Всеки автомобил в България вече ще трябва да има стикер на стъклото с вграден чип, който ще показва точно колко замърсява въздуха. Или в коя екологична категория е. Чиповете ще се поставят по време на годишните технически прегледи на автомобилите. Това ще стане след 12 юли. И внимание! Информацията от тях може да се използва от районните кметове, за да ограничават движението на най-замърсяващите коли в определени дни. Стикерът ще се поставя на предното стъкло на колата зад огледалото за задно виждане. На него ще са записани 5 възможни екологични групи, като в най-високата 5-та група е за електрическите и хибридните автомобили. Агенция Автомобилна администрация ще определя кой автомобил в коя група ще бъде. Кметовете пък ще могат да решават дали временно да ограничават достъпа на най-големите замърсители. Няма да се затварят целите градове, това ще бъде в определени части, в централните части на тези градове. Предстои в София да бъдат монтирани устройства, които ще засичат стикерите, за да се осъществява контрол. Знам, че общината е предприела съответните действия и ще бъдат оборудвани с необходимите технически средства. Тези зони, те първо трябва да се определят зоните, където ще важат тези забрани.
Автомобилът трябва да е технически изправен и да е преминал успешно годишен преглед, за да получи стикер. Според Бойко Рановски, възможно е стикерът да оскъпи цялата услуга по прегледа с около 5 лева. Този стикер се съдържа пълната информация, но тя е криптирана и ще може да бъде ползвана според нуждите от определени служби. Стикер ще бъде поставен само на леки и лекотоварни автомобили. А в следващия репортаж ще ви разкажем история за съпричастност. Как млада жена от Варна спаси мъж в инвалидна количка. Всичко се случва в най-мразовитата нощ на февруари. История на Нивелина Няголова и Емил Жупов. Сава е диабетик и заради болестта е ампутиран десния му крак. Живее с инвалидна пенсия от 180 лева и сам се бори с трудностите. Остава без дом в началото на февруари и докато търси подслон за зимата, нощува на една от централните спирки във Варна. 3 дена се борих с институциите, за да разбера въобще къде мога да отида. През това време ми изпратиха поне 2-3 полицаи, които едно и също да ме питат сега данните ми, пък утре те ще ли ми се обарят къде да отида, никой не ми се обарял. Така идва нощта на 11 февруари, когато температурите падат до минус 8 градуса и започва да вали сняг. В тази мразовита нощ Сава е на спирката, завит само с едно тънко одеяло. Аз се измръзвах, аз не чувствах нищо от себе си. Цялото ми яки беше обледенело. Падах такива люспи лед. Въпреки че покрай спирката минават стотици хора и автомобили всеки ден, никой не обръща внимание на Сава, освен Зорница, която кара такси през нощта. Спрях за да го попитам има ли нужда от помощ, и защото ми стана много жал. Много студено беше. Значи аз за 2-3 минути, където разговарях с него, замръзнах, пък той направо милия беше премръзнал сигурно. И така Зорница намира хотел, в който настанява Сава през нощта. Откарва го с таксито и му дава част от заработените пари, за да си плати нощувката. Да видиш един човек в невъзможност, посред нож в 2 часа и да му помогнеш, това вече справи и си загуби работата цяла нощ, за да се занимава с мене. Трябва да сме хора. Предполагам, че някой ден ще ми се върне това нещо. Може и аз да изпадна в това положение. Не се знае. Днес Сава е настанен в общинския приют и ще остане там, докато си намери квартира. Но винаги ще помни непознатата Зорница и думите, които са спасили живота му. Имате ли нужда от помощ? Днес е месопусна задушница. Първата от трите големи задушници през годината, ден за почет пред мъртвите ни. По традиция се почистват гробовете на починалите близки. Прелива се червено вино и се палят свещи. Днес се раздава и варено жито, а на гробовете се оставя храна за душите на починалите. На задушница свещениците отслужват за упокойни молитви. Месопусна задушница винаги е в събота, седмица преди началото на големия великденски пост и ден преди местни заговесни. Утре за последно се яде месо преди големият пост. И една покана. Ако опазите детски играчки от вашите родители, баби или дядовци, може да ги изпратите на исторически музей в Асеновград. Оттам обявиха, че търсят стари предмети, които ще събудят спомена за детството сред порасналите деца и ще разкажат на малките, че големите са били някога като тях. Вижте. В историческия музей в Асеновград вече са получени първите настолни игри, лексикони, диапозитиви, прожекционни апарати и конструктори, с които нашите родители са развивали своите творчески умения. Прототип на съвременно 3D, то работи с диапозитиви, които се слагат вътре и по този начин може да се видят. Ще бъде интересно както и за съвременните деца, които не са виждали такъв тип играчки, така и за техните родители и баби и дядовци, защото пък те ще си спомнят собственото детство. Свои вещи от детството може да изпрати всеки от цялата страна. Вече дори имаме една дама от Сливен, която изпрати детска шевна машина и надяваме се така да има активност от страна на хората и от други места. Ученическа книжка вместо бележник, аритметика вместо алгебра и планиметрия вместо геометрия. Това са основните дисциплини, които са изучавали децата преди 50-ти години. Един от първите получени експонати е тази учебна програма. От времето, когато децата са ходили на училище и в събота, а четенето и писането са разделени в отделни часове. В музея събират и колекции от популярните през 80-те и 90-те години детски списания. Уредниците се надяват да получат и вещи от началото на 20 век, когато децата са имали много по-ограничен избор от играчки. Предметите могат да се изпращат до средата на месец април. Една от най-интересните новини в интернет. Банкси призна авторството на графита на стената на бившия затвор в Рединг. В Инстаграм профила на известния художник се появи видео, на което се вижда как той рисува.
Клипът е заснет от друг човек и на него се вижда как Банкси използва шаблони, бои, спрейове и специални маркери. Лицето му обаче си остава скрито. Последната му творба е от 1 март и представлява затворник, който бяга с помощта на въже от чаршафи, като последният е заплетен в пишеща машина. Началото на видеото всъщност е стар епизод на урок по рисуване на американския художник Боб Рос. През цялото време се чуват обясненията на Рос, като малко преди края на видеото Рос казва: рисуването за мен представлява свободата. Марсоходът Пърси Виеранс направи първите си стъпки. Апаратът измина около 6,5 метра. 4 напред, 2,5 назад, доколкото разбрах. Обяснявам точно. Около 4 метра напред и 2,5 назад, като успял да заснеме следите, които са оставили гумите му. Апаратът се намира на червената планета втора седмица. Вече изпратил около 7000 снимки. В ход е процедура по проверка и подготовка за работата на всички прибори и механизми на марсохода. Следващото голямо изпитание ще бъде излитането на хеликоптера, който апаратът носи. Основната задача на марсохода е да търси следи от живот на Марс. Да отговори на големия въпрос: има ли живот на Марс? С който въпрос се разделяме. Преди това, от вчера официално България търси новия си парламент. Само след секунди гледайте гласовете на България. Приятна вечер. Приятна вечер.